Слушаме. Колега, заповядайте направо за въпрос. Като начало, коментар ви за матча, така загуба тук в този така негостоприемен стадион, на който играхте. Мога да кажа, че през първото по време, въпреки огромните кръвдови проблеми, които имахме, даже видяхте, че преди мача и Переш не можахме да го използваме, Мандаловски също имаше здравословни проблеми. Смятам, че нашия отбор стоя прилично на терена през първото по време. Имахме така, даже на моменти, по-голяма инициативност и повече идея в играта ни. Жалкото е, че при второто по време допуснахме така лек гол. Втория гол, според мен, който прекърши до известна степен нашия отбор. Лошото е, че нямахме на скамейката, нямахме офанзивни хора, които да променим абсолютно нищо в играта ни в офанзивен план. Но тези проблеми са от доста време при нас кадрови. Надявам се през зимата да направим нужната селекция, да усилим нашия състав и да изглежда малко по-различно това, което е в момента. Втория ли гол бе преломния момент, предвид, че Ботев наистина и според мен поне игра по-добре през втората част срещу Берой? Еми, виж, всеки гол дава нужното самочувствие и нужната увереност. Когато вкараха втория гол, естествено, че Ботев играха по-добре, ние рискувахме, отворихме се, имаха повече празноти пространство, докато при първото време, ако сложим тази грешка на нашия млад вратар, който за първи път влиза да пази, той не е пазил и учебна игра даже, смятам, че Ботев нямаше никакво положение, никакви варианти за гол. Но след като получихме гол, нормално е да се рискува и да се излезе по-напред, освободиха доста пространство. Така че приемам го като нормалното нещо. Оптимист ли сте, че ще успеете да оправите кадровите проблеми, които има Берое през почивката? Ами надявам се. Аз никога не съм бил, водил съм много отбори, но в такъв състав с толкова кадрови проблеми, както в момента е Берое, никога не съм изпадал в такава ситуация, но трябва да излезем с чест. Имаме още един матч, който трябва да го спечелим и ако направим нужната селекция през зимата, мисля, че отборът на Берое ще изглежда много, много по-различно. Сещате ли подкрепата на ръководството за тази селекция? Усещам. Какво значи да усещам подкрепата? Ръководството се държи изключително коректно и нормално. Аз мисля, че такова ръководство почти в България няма. Изключително добро ръководство. Така че нямам проблем с отношение. Напрегнат завърших на двобоя. Моля? Напрегнат завърших се получи на двобоя. Много емоции се хвърлиха. Мисля, че бяха излишните емоции накрая. Не трябваше да се получават тези картони, според мен. Благодаря.